Сега разговаряме за това, има ли пряк риск за България от войната в Израел, какво трябва да се направи, за да имаме ефективна превенция на риска. В студиото е Филип Гунев, той е експерт по въпросите на сигурността. Имаме и готовност да включим Йордан Божилов от Софийският форум за сигурност, но това ще стане малко по-късно в емисията. Добро утро, господин Гунев. Добро утро. Вчера президентът свика консултативна среща, днес пък в парламента ще бъдат изслушани отделно началниците на службите. Това, че институциите са разделени в този момент, какъв сигнал дава? За мен беше тъжно, че президентът така не успя да обедини основните играчи и че на вчерашната среща отсъстваха и министъра на вътрешните работи, и министъра на отбраната, главния секретар. Не е добър сигнал, но не мисля, че създава опасност за сигурността. Да, но това е логичното продължение. Да. Има ли риск, след като институциите ни не са единни в този момент, да създаде някакъв риск? Не мисля. Значи, за да си представим по-добре какъв е риска от това, което се случва в Израел, може да погледнем исторически. 2014 година е предния път, когато Израел в отговор отново на атаки от Хамас влезе в Газа. Тогава загинаха над 2000 палестинци. И именно в отговор на това, което се случи в Газа тогава, в Европа се наблюдаваше, имаше няколко инцидента спрямо израелски или еврейски институции. В Рим имаше в еврейска такав квартал атаки, в Германия също, в Франция. По-скоро това беше и в момента, и в САЩ, и в Европа призива най-вече именно страх от такъв род инциденти. Има ли опасност това да се повтори сега? Предстои да видим, защото за мен това, което исторически сме виждали, че обикновено отговорът на Израел спрямо броя на жертвите, обикновено ако в Израел е 100, в Палестина е 1000. Ако в момента в Израел е над 1000 и ако Израел отново потърсят една така мащабен отговор, в който да загинат хиляди, много повече отколкото до момента палестинци, нищо чудно да видим така ислямистските организации, които продължават да са основна заплаха за Европейския съюз от гледна точка на тероризъм, да се активират и да предприемат такива атаки спрямо най-вече израелски и еврейски обекти в Европа. Да. В Европа. Да включим и господин Божилов, разбираме, че имаме готовност да го включим в разговора. Добро утро, господин Божилов, и на вас. Добро утро. Президентът вчера свика консултативна среща. Днес темата ще се разисква и в парламента. Говорихме си тук с господин Гунев. Институциите не са единни в този момент. Вашата гледна точка, това доколко може да бъде рисково за нашата сигурност? Бих казал, че това е проблем. Проблемът е, и като рисковете, пред които сме изправени, са комплексни. Те изискват наистина комплексни решения. Всички институции трябва да бъдат въвлечени в анализа и най-вече във взимането на решения. Защото даже и най-добрият анализ, най-добрата информация, която може да бъде получена от наши служби, от партньорски служби, ако няма адекватни решения след това, решения, които се взимат от органите на власт, Министерски съвет, отделните министерства, Народното събрание, тя ще бъде безполезна. Тоест, ето тази симбиоза, тази връзка, ако е нарушена, ние имаме проблем в сигурността. Тоест, можем да кажем, че имаме в момента проблем на сигурността, след като институциите не работят в синхрон, така ли? Разбира се. Значи, това, което виждаме, срещи в формати, които не са предвидени в законодателството, които не водят до решения. Окей, аз разбирам, че е полезно да се обсъждат неща, но в крайна сметка администрацията, целта на една администрация е да взима адекватни решения. От друга страна, аз не виждам и синхрона между отделните политически сили. Виждаме
крайно разделение, крайна неприязан. За мен в тази ситуация е необходимо поне по някои ключови въпроси да има по-голямо единство и естествено да имаме взети решения и за границите, и за укрепване на сигурността на определени обекти, както и вашия събеседник спомена. Това са уязвимостите, но трябва, освен анализа, добрия анализ, да имаме адекватни решения. Господин Гунев, нужни са ни нови високотехнологични системи за придобиване на информация и оборудване на службите, каза президентът Раде вчера. Каза, че са нужни дронове. Въобще в какво състояние е нашата сигурност и службите, които трябва да го осигуряват? Първо аз, така, въпреки че съм съгласен с това, което господин Божилов каза, чисто от така оперативна гледна точка, България има създаден от няколко години вече Национален контратерористичен център, където службите, които трябва да си говорят, са на едно място или поне се събират, когато има реални заплахи, т.е. сигнали за реални заплахи, когато бъдат получени, и тогава действително работят заедно. И аз смятам, че никоя служба няма да си позволи да спести информация и тя да бъде отработена в Националния контратерористичен център, ако има реална информация за заплаха, и че съответните решения, които министър-председателя в крайна сметка трябва да вземе, а не нито трябва да се взимат от президента, нито от Народното събрание, чисто оперативно решения сега и днес за заплаха се взимат от на ниво изпълнителна власт, която отговаря, и тя ще отговори. На въпроса конкретно? Относно оборудването, сега президента вчера малко, може би, смеси нещата. Да, по линия на отбранителни способности ще оставя господин Божилов да коментира. По линия на служби, действително има какво да се направи. Те разполагат ли се с адекватната техника, модерна такава, която да им дава възможност да работят ефективно? В повечето случаи се надяват някой да им дари нещо. Това не е да им дари? Или американските колеги даряват софтуери. Обикновено става въпрос за много сложни и скъпи софтуерни решения, които позволяват да си така значително да си засилиш разузнавателните или контраразузнавателните способности. Приятелски служби да ни дадат нещо. На това но те струват милиони, тези софтуери. Ако погледнете бюджета за инвестиции на всяка една от тези служби, ще видите, че такива пари в повечето случаи няма. Затова често се надяваме и разчитаме на това, нали, такива по-сложни инструменти да ни даде някой достъп. Но голямата помощ, която ние получаваме, всъщност достъпа до различни бази данни, дали са на Интерпол, дали са на Съединените щати, бази данни за терористи, които позволяват, нали, в някаква степен тук да гарантираме, че поне хората, които засичаме, минавайки през границите, ако някой знае нещо за тях, то в тези бази данни имаме достъп, така че да могат да бъде проверени дали са те представляват някаква заплаха. Господин Божилов, според вас колко дълго ще продължи тази война? И така да приключим. Коя от всичките? Новата, както я наричат. Новата, защото, война. Защото да не забравяме войната на Русия срещу Украина, която за мен крие изключително много рискове за Европа и въобще за световната система за сигурност. За мен това е ключовият въпрос. Войната, която Израел води срещу Хамас, според мен тя ще продължи десетилетия напред. Ние сега ще имаме една развръзка, по всяка вероятност сухопътна операция, но това няма да елиминира първо всички терористични организации, които действат там. На второ място, ако няма социална база, която да превентира радикализацията, няма да имаме категорично решаване на този проблем. Така че от тази гледна точка рисковете са дългосрочни и трябва да се взимат съответно дългосрочни решения. Последни думи от вас, господин Гунев? Да, така е. Пред Израел няма добри опции. Те ще трябва очевидно да влязат в Газа. Там ще има много повече убити, отколкото видяхме. Радикализацията там ще продължи. Те ще търсят ново решение. Не е възможно да избият всички. Хамас е политическа организация, която управлява този град. Тя не е една терористична организация. Просто това е... От 2007 при това. Да, това е вече 20 години. Това е управлението на града. Те могат да избият военните, тези, които се занимават с военни операции, но те управляват абсолютно всичко друго в този град.
имат поддръжката на над 50% от хората там, показват социологическите проучвания в Газа. Тъй, че да, дори те и преди са избивали лидерите на Хамас. Появяват се нови. Ако те, доколкото така разбирам, една от опциите е да търсят някакво по-различно начин за управление на града, така че да бъде изместен Хамас и дали да бъде с някакво международно присъствие или по някакъв друг начин, защото трябва да се замести Хамас и дори хуманитарната помощ, която Европа предоставя или международни организации предоставят на Газа, тя неизменно част от нея достига и до Хамас, тъй като Хамас управлява цялата социална инфраструктура, училища, болници, всичко в тази част. Благодаря ви. Ние продължаваме.